Така че в тази, когато влизат червоармейците, командира нарежда на българите от село Паркан 8 души да излязат, да се доведат мъже при него. Довеждат ги. Нареждат ги на стената на интерната. Разстрелват ги. На другия ден той казва, още 8 души. И тя ги разстрелва на стената на едно от училищата в село Паркан. И самия краевед пише, 54 души са избити. Останалите са ги отвели в околийския център. Всъщност върху тях пада сега подозрението, че като българи носят вина и отговорност за това, че българската държава тогава е ориентирана в съюз с Германия и воюва с Съветския съюз, за което тези хора нямат никаква вина, тъй като... Там няма, там вмешателството на буржуата, аз ще го обясня. Сега, аз само споменавам, че през периода 44-та до 89-та в село Стряма, Пловдивско, са убити 68 души. Така че българите са жертви. Да. Другата трагедия, която има тази на българите, е колективизацията. Това е много болезнен, много болезнено нареждане през 22-а до 28-а. Застава въпрос за българите в Бесарабия и в Южна Русия. Нали за тях да, говорим? Да, да. Да. 29-та, 33-та, 37-та, 38-та година. Значи, от Тераспол, от околийското управа на комунистическата партия, издават на 30 януари 30-та година декрет секретен за ликвидиране колачеството като класа. И то сей час, веднага. И казва три групи, онези, които имат големи имущества, им отнемат всичко и ги пращат в Сибир, другите, които ползвали някакви сечива и неемен труд, им вземат всичко и ги пращат по-наблизко някъде ги разселват и остават само едни мало имотни хора. Сега всички тези проблеми действат върху демографския проблем. Мъжете са избити около 400 души от само от село Паркан, защото са участвали, мобилизирани във Втората световна война. Оцелелите се връщат. Те са обвинени от болшевистския режим, че са предатели и са изпратени в Сибир. Не е писано каква е тяхната съдба. Тежка е българската олис, както и този случай показва, геноцида над българите, т.е. унищожението на българите. Въпреки българската нация не е само от съседите, тя става и по-далеч, тя в много случаи затова носи отговорност и политическата, и носят отговорност и в политическите намеси и политиката. Сега, защото ако България тогава не беше... Най-тежко пострадват българите в Гърция. Да. Най-тежко. Защото 13-та година, юли месец, крал Александър пред New Herald Tribune беше някакъв кореспондент на американски вестник, пише, аз ще изтрия от цивилизования свят това варварско племе българите. И това нещо въздейства върху военните. Това е някъде по средата на 13-та година. Войната още е в началото си. И затова в Карнегиевата анкета, във второто издание от 95-та година на Димитър Паница, там е описано подробно нови данни за самите събития
Ами то, да ви кажа право, аз като ги чета, не мога да ги понеса. Да пишеш писмо до своя брат или до родители, мен ми повериха 30 души пленници да ги заведа в сборния пункт на дивизията. Аз по пътя обих в тъмнината, всички оставих само 4 души. Кой е той войник, който ще си позволи такива своя воля? Ако не му е внушено от командване, от офицерство. Какви са изводите според теб, господин Галчев? Основата, когато четем... Изводите са, че гърците... Не, говоря въобще не само по този случай. Не искат да признаят, че има българско население. Те ги наричат българофони, славяногласни... Искам още един извод да направим. Господин Галчев, да. Още един извод. Чухме от вас, прочетохме в книгите, каква е съдбата на българите в Македония, Егейска Македония, Вардарска Македония, Източна Тракия, Западна Тракия, какво е в Бесарабия или в Южна Русия по време на колективизацията след Втората световна война. Какви изводи може да се направим? Кой, как трябва да си помогне, за да не се случва това? Кой може да ни защити по-добре нас, от нас самите? Не е ли българското, ние българите, които трябва сами да помислим как да организираме своя живот, своята политика, за да запазим себе си и нашите сънародници, да пазим националните си интереси? И тъй като голямата отговорност винаги за съдбата на един народ и на една нация носи неговото правителство, миналите, настоящите и бъдещите, нашия събеседник, господин Галчев, има няколко идеи, които иска, уважаеми зрители, да сподели с вас като обращение към българските правителства, днешните и бъдещите. По отношение на демографските проблеми трябва да се направят стриктни, точно определени нормативни актове, които да покажат какво ще се иска на българите, които искат да се завърнат в старата родина. Трябва да се според нас с моя съавтор на тази... Ние ще го поканим в някакъв следващ. Да, той ще дойде, ще ви каже, е да бъдат разделени българите на две групи. На учащи, на които искат да завършат гимназия и више тука, и на онези, които искат да се заселят трайно. На учащите трябва да се даде и на преднина. С изключение и на двете групи да се иска документ за криминално дело. Понеже ни дават съвсем накратко, още за половин минута, защото времето ни изтича, дават ми знак. Да. Уважаеми зрители, нашият разговор с Илия Галчев ще продължи в други предавания. Тая тема, тя е голяма, тя засяга всички ни. Аз искам да ви пожелая приятна неделя. Искам да поздравя всички, които следващите дни имат някакъв празник. Всички Димитровци на 26-я Димитров ден. До нови срещи в неделя. Следващата, когато нашия събеседник ще бъде Васил Станилов, темата ни ще бъде